Анти Мила, за първи път ще си гледаш и ти заедно с нас това, което си сътворила. Каза, че цяла нощ си работила. Почти цяла, да. Да. Много се вълнувам да видя от тук как се вижда. Аз слагам очилата, не съм пипнала пуканките, както виждаш още. Забелязвам, да. Забелязвам, добре си направо, се справила. Голяма мъка. Удържам се. Какво ли? 3D ли са филмите? Ами 3D са, аз слагам очилата. Тя самата, Анди, погледи. Да, и холограма сама си в самата в момента, но затова не трябваше да го издаваме. Да започваме. Айде. Тази седмица ще се опитам да започнем без глупости. Тази седмица ще започнем кинорубриката без поп-фолк хитачко от 90-те. Та-да-да-дам! Браво! Нали не ми изглеждат гърдите малки? Добре. Нали няма да ми се виждат селските чорапи? Добре. Здрасти, банда! Тя не ме дума. Е, сега, така. Здравейте, банда! Измина поредната седмица, която ще остане в историята с няколко култови събития. Карди Би беше първата жена изпълнител на церемонията по връчването на наградите на Американската академия за филми за възрастни, която се проведе в Лас-Вегас. Не знам как по-деликатно да ви го кажа, за порно-оскарите става дума. Обещавам ви, че никога няма да водя тази рубрика облечена по този начин, колкото и да ме молите. Освен това, почти видяхме първата снимка на черна дупка в космоса. Казвам почти, защото така пише в научните сайтове, че тя е почти излязла, не напълно. Но хубавата новина обаче е, че напълно видяхме нови снимки в профила на Леонардо Ди Каприо. Той по принцип поства неща, само свързани с лошото състояние на околната среда. Но не, този път той ни показа ексклузивни кадри от един от най-очакваните филми за 2019 година. Имало едно време в Холивуд. Режисьор е Квентин Тарантино. Главни действащи лица във филма са Рик и Клиф, изиграни от Брад Пит и Лео Ди Каприо. Залязваща телевизионна звезда и неговия дубльор, които искат да завземат големият екран. Марго Роби пък е в ролята на актрисата Шарън Тейт, която е убита от сектата Семейство Менсън, последователи на серийния убиец Чарлз Менсън, докато е бремена в 9-ти месец от режисьора Роман Полански. Знаем, че действието ще се развива около действителният случай с убийството на Тейт в дома и в Калифорния, но няма това да бъде основната случка в сюжета. Въпреки че от Тарантино всичко може да се очаква. А кастът на Имало едно време в Холивуд е толкова звезден, даже той е по-звезден от телефонният указател на астроложката на Марая Кери. Продължавам да не съм сигурна дали това е смешно или... Филмът обаче излиза на 9 август. Има доста време до тогава, за това да се захванем с по-належащи неща. Като, например, малко любопитни новини за сериала Jane the Virgin или Непорочната Джейн. Мега сладка романтична драмокомедия, драмеди, тип теленовела. Главната героиня, мечтателката и писател Джейн, изиграна от латиноактрисата Джина Родригес, чието любовен и семейен живот са толкова заплетени и абсурдни, че само любимият сериал на баба ви може да е по-сложен. Но ви обещавам, че сериалът Jane the Virgin, Непорочната Джейн е много по-добър от всички сериали, които баба ви гледам взети заедно и умножени по 300. По 300. Толкова добър. През март очакваме последния 5-ти сезон, та има време да наваксате, ако вече не ви е попадал. А голямата новина за всички, които вече са фенове на сериала, е, че ще има спин-офф сериал, в който всеки сезон ще бъде базиран на новела, написана от любимата Джейн. Но ако това не ви е по вкуса, продължавам напред с филмите, които излизат на голям екран тази седмица. И първото предложение е нещо доста некомерциално. Чарлз, може ли малко мляко в чая? Благодаря. Просто от време на време е хубаво да гледате и европейско кино. Става дума за филма Не ме докосвай, който очаквам от ужасно дълго време. Жанрът е драма, режисьорът е от Румъния, а не от Холивуд, представете си. И при това е жена. Историята се вглежда в това как можем да открием интимност по най-неочаквани начини и как да обичаме другия, без да губим себе си. На границата между реалност и фикция, Не ме докосвай следва емоционалното пътешествие на Лаура, Томас и Кристиан, които жадуват интимност и в същото време се притесняват от нея. Една от главните роли в тази румъно-чешко-българо-френска продукция е изиграна от страхотната ни актриса Ирмена Чичикова, а поддържаща роля има и Георги Налджиев. Една от най-вълнуващите награди на този филм, които всъщност не са малко, е наградата Златна мечка от Берлиналето миналата година. Следващият филм е с участието на Клинт Иствуд, режисиран от Клинт Иствуд. Трафикантът. Историята е базирана на статия по истински случай и разказва за възрастен мъж, който е професионален градинар, отличен с награди, също бивш ветеран от Виетнамската война. На 90 годишна възраст, вследствие на драматичен развой на събитията, старецът е заловен да пренася кокаин за 3 милиона долара. В филма участва и дъщерята на Клинт, Алисън, а едно от главните действащи лица е Брадли Купър. I didn't deserve forgiveness.
Филмът има добра оценка в IMDb, казвам го, защото знае, че има хора, за които това е важно. Иначе любопитен факт е, че на премиерата на Трафикантът в Щатите, Клинт се появи за първи път с тайната си дъщеря. Да, ако скоро не сте се чували с Клинт Иствуд, той има тайна дъщеря. Тя се казва Лори, на 64 години е и е плод на аферата на Клинт, жена, която дори не му казала, че е бременна, а направо дала детето за осиновяване. Преди 30 години Лори наела детектив и издирила биологичните си родители и случайно единият се оказал, че е Клинт Иствуд. Цялата работа е доста скандална, както биха казали някои членове на нашия панел. Но в крайна сметка ние сме се събрали тук да говорим за изкуство, а не за жълти новини. Затова продължаваме напред. Любопитно е, че Трафикантът е вторият филм, в който Брадли Купър и Клинт Иствуд си партнират. Първият, също препоръчвам горещо, казва се Американски снайперист, отново режисиран от Иствуд. През 2015 година получи 6 номинации за Оскар, включително за най-добър филм и за най-добра мъжка роля за Брадли Купър, за превъплъщението му в най-смъртоносния снайперист от американските военноморски тюлени, участвал в 4 мисии в Ирак. Как да дресираш дракон? Имаше дракони, когато бях малък. Невероятно приятелство започнало между подрастващ викинг и страховития дракон Нощен бяс се превръща в епична трилогия. Това е третия и последен филм от поредицата и в него героите ще се сблъскат с много препятствия. Междувременно ще открият истинските си съдби. Бял женски дракон, зелтиран на име Гримел, и като цяло ви очакват куп приключения в тези 104 минути анимация, дублирана на български. Предай ми го. Няма да се откаже от него. Това е, хора, надявам се видеото да ви е било полезно, а и сега ще ме видите. Ето, Ланди, и много се радвам, че ще има такъв чудесен филм с Клинт Иствуд и режисиран Клинт Иствуд. Много го харесвам, прекрасен. Touch me not, не ме докосвай. Трябва да се гледа, в да. В момента има няколко прожекции, които предстоят. Едната мина, мисля, че вчера или онзи ден беше в дома на киното. Изключително обещаващи неща прочетах за сложен филм, но любопитен и с българска следа. Да. Казва, че е доста, доста странен, така че да. Е хубаво хората преди да отидат да го гледат, да имат предвид, че да. Наистина е по-различен, не е комерциален и не е за вкусът на всеки. Но аз страшно много харесвам Ермена Чичикова. Но а какво ще кажете за тази любопитност с Клинт Иствуд? Дъщерята. Да. Много странно ми се стори. Ми се струва странно и аз съм най-малко скандализирана от този факт. Никой не е застрахован от тези неща. Разбира се, случва се много често да говорим с популярните хора. Дори политици имат незаконни дъщери, митерани, така нататък. Нищо не знам. Той имал афера с тази жена, докато е бил сгоден за... Анди, аз пък много харесвам видеята ти, ако искам само нещо да кажа за това. По-хубави. И за мен ми е странно. Идвам, да. Нещо хубаво има ли, с което да ме привлечете, защото тук ще остана? Ами ще правим дал с кокос. О, дал много обичам. Да се наградя. Исках да кажа, Криси, че ми е странно как майката изобщо не е казала на Клинт Иствуд, че има дете, че е бременна, а в последствие детето осиновено успява да открие и двамата си родители. А тя не е искала да бъде споменавана. Когато Лори я открила, не е искала по никакъв начин да бъде... Да. Рядък случай, в който човек, който има дете от популярна личност, предпочита да го отгледа нормално, без да прави суматохи. Но пък и популярната личност погледни и отива с нея. А, не я е отгледала. Това ти казвам, нито е казал на Клинт Иствуд, нито е гледал детето, дала го е за осиновяване. Не я одобрявам майката. Да, но и всичко, когато я открива, не иска да се споменава, изобщо не иска да се види с детето. Не схванах в детайли историята, но е твърде любопитна. Може би следващия филм на Клинт Иствуд ще бъде базиран на тази история. Да. Майката не иска да се види с детето, когато дъщерята открива родителите си, а Клинт Иствуд открито се появява с нея. Браво на него. Винаги съм го харесвала. Това е. Да. Кажи, Илиане, идвам при теб, не отивам в кухнята, да не мислиш, че там отивам. Много ми хареса, че нашето митично същество с пухкава коса и сладко носле ни разказа и за това да си отгледаш, възпиташ и дресираш дракон. Да. Жестоко е, с Юли ги следиме. Да. То толкова ви е къла.